Здравейте хора, днес ще снимаме на Brawl Stars. Бих ли да игра с Елф Примо на Brawl, защото искам да се дигна. И не съм шоу да може да играем. Не знам. Сега вие ще прецените. Айде сега така се отворя нещата. Те да се гледат тук. И да почваме да играем. Айде. Сега като започна да снимам, преди да започна да снимам, ми се падна един неща, защото ми се падна един скин на спайки там. 79 джема беше му хора. Не то с магмата, той не е магма, един... Да, забравя. Оп, убит. Шилт искаш да е буфона, но не можа. Така, проверяваме. Така. Бот 77, какво прави, бе? Бот 77 нещо да направиха. Защо си изхъбиха пред чича? Шили... аз мога да ти хвърля това. Искаш ли? Не можах. Така. Добре, те са добре обаче. Добре. Така, браво. Мале, мила! Те сме унищожи машинката на... Не, Мишо. Така, тук. Оп, тук. Не можах. Много целя. Браво. Не излизай. И не можах да изстигна, бре. Браво. Шелето се включиха партажи, добре. Така. Ладка. Бате, защо шели... Това е толкова сотното на... Джесто. Оп. Майте няма. Браво. Не, загубих. Защо? Нищо. Добре. Няма да играя със силно, не ми е моя проблем. Не искам. Ай. Шели. Чакай, кой? Днес склад пъстър. Ето, добре. Отлично. Искам се нещо. Нищо. Мислям, че е кавички. Те са ботки. Защото не мърда. Хайра, Монстър, Улъв. Пенчо 2-3-4 скоро, бейби. То с много агресивно влиза. Най-накрая този да се изживи. Но той като се завиживи, аз вече вкара гол. Бре, това беше най-бързата игра, която съм играл някога. През живота си. На Brawl Stars. Казвам някакви, то съм много слаб. Няма да ви игра с него, един му отразил. Това са нинджа, не от Brawl Stars, не от Fortnite. Той нинджа играе ли вече Fortnite? Пишете долу в коментарите. Така, отиваме от другата страна. Тук ги задаваме всичките.
Опа! Изненада. Ай, вкарайте! Да. Тома лъгата за билет. Готов. Оп, не ме стигна. Не ме стигна. Браво. Браво. Тъй, честно да се направи базик с... Аз как ги скимпих тук. Ай, шилито ще вдигаме. Нова мисия, шилито ще вдигаме. На шелито. Какво правиш, Едгарчо? Какво правите си? Ого! Те ме стъмнаха. Не бягате, бе. Къде бягаш? О, те са направо като... Защо проверяваш, като видях, че съм го убил? Логика! Така, нека се съсредоточим. Нашите, като не са много добри, не са. Така. Така, не оцели. Не оцели, не оцели, не оцели. Не оцели, не оцели, не оцели. Не оцели, не оцели, не оцели. Така. Цели го. Така. Искаш да ме скочиш на мен, ли? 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 Мен, ли? Аз ги изселих всичките. Айде! Най-красивия гол Кристиано Пеналдо е... Бре, какво ме направиха мене, бе? Уау, мисля, че е най-безполезен този случай. Не, че е безполезно, ама... Къде ходите, бе? Къде ходите? Не знам къде ходите, ама... Какво да направя... Така... Брехе! Лума, гума, рума, бата. Оп. Къде отиваш ти? Мишел М. Какво правиш, Мишел М? Така. Сега, искам да ви дам тази топка. И ела ми такова в мана интернета ми. Интернет. Пат, защо прекъсва? О, Леода. Те другите не разбраха. Браво, Леода. 3 история тия. Шелито сега, класика го казвам. Шелито сега. Охо. ПС. Охо. Legendary имам. Така. Мога се спи. Стара в 7 часа. Аз съм бушкем. Ей, как разбра този скол, бе? Как разбра, бе? Браво. Браво.
скача. Скочи. Добре. Къде си тръгна? И... Добре. Аз тук си ги кемпия. Който ми дойде, ще го изпратя в ада на адата. Знам някой да ми дойде. Ого, то следва, бе. Като е видя, да се престраши. Опа, коста малко сладурчи. Браво, не. Да си посмял. Да си посмял, бе, малък шпинкир такъв. Браво. Аз сега ще ги вия те. Кой? О, щях да ни вкарат. О, браво на фанка. Дай. Трик-трак, бумбаранг. Браво, бе, Фехми. Браво, бе. Аз заскрием буша и ги кепя. Да се умитате тука, бе. Бате, Боби, ще ви набия, бе. Ко се завиха всички, бе, а? Не, човек. Браво, маме! Лянко. Ай. Кавичка ще го поканим. Защо би го реджектва? Ужасно е квичка, ничко е. И мали мила, как не ви е срам, бе, как може да ме реджектвате, бе? Как? Браво. Къде си, бе? Да се спаря. Ето. Справедливо, бе. Давам тук на Дерио. Да, на майка ми е. Аз съм бях просто създавам. Буквалния смисъл про. Добре, да. Ела ми 50 чуика ми елата, да. И сега, ако ми дойдеш, ще те направя на истия. Ай, къде си? Искаш да те нощужа ли, да? Дарио? Не! Как ми вие срам? Малки! Чай, казвам како? Мале, мила. Сигурно ще хлапко. Сто крета, да плезам казе. Маме. Брехи, не знаех, Амбър, че си там. Бе, Да, ела ми, бе. Паскам на то с нашия. Добре. Мале, ако беше си го пуснал
Аз ги чакам тук. Аз ги чакам. Аз ги чакам. И юдо. Това е тактиката на Шири. Чакаш ги и ако се пусне хайперчарджер, са умрели. Оп, аз съм спидрън. Ходя насам натам. Аз съм спидрънист. Аз седя този дител на полето да ги унищожа. Не, дай, шутай, бе, маля, аз ги унищожих. Аз съм бушки, имам да във сърце. Не знам да съм възрастен. И тук като дойдат тримата. Ох, не. Ай, доски ме. То ми влюз. Ако знаете как има един безплатен скин на тук. Това е хора. Бре, пуснал си хайперчарджа. Невероятно постижение, бате. Невероятно постижение. Те го притестаха 50 човека. Преди никога нямаше хайперчарджа, сега всеки има хайперчарджа. Какво да ви кажа? Добре, сега ще ги селя. Вау, Амбър има по-голямо. Бре. Браво! Шутай! Дай! Браво, бе! Вече не мога да говоря, този Френк направо е невероятен. Red Bull. Не, няма да го кажа. Добре, аз съм бил... Абата, това е най-лесната и съм бил най-добрия. Уау, невероятно постижение. Мисля, още този за последната игра за днеска. Как много си... Вау! Мисля си, че е най-добрия на игра. Дай, вкарай. Да. Браво, Нико! То си имаше Никило IT. Може да го проверим. О, не! Ау, ужас! Ау, какво лошо постижение! О, аз тук ще ги кемпя, гледаш ли са? О, то спи чай. То ги усева, ясно. Как знаеш, че съм тук, бе? Ай, как не го глъвнах то? Ох, мале.
Ах, не го лизна. Мале, мило. Браво. Опа, аз къде отива? Да. I'm the World Cup Championship. Добре, така. И мисля това да е за днешното видео. Абонирайте се, лайкнете и всичко най-хубаво. Чао! Чао от Пенчо 234. Бай-бай!